мога да си обясна как са възпитавани тези хора. Защо винаги оставаха глухи за лошите приказки, които се казват. За стремежа на някои да засегнат, да обидят, да дърнат. Когато през 62-та година генерала Радонов написа една отвратителна статия, в която обвини Багряна, че е виновна за смъртта на Вапцар. Тя беше като болна и аз отидах при нея извън вторника и тя казва: след 9 септември се направи един така наречен народен съд. Ако аз бях виновна, толкова един ли хора си били, ако аз бях виновна, щеха ли да ме оставят жива? Но и до сега продължава една такава отмолна молба да се обвинява един човек. Въпреки че излезаха доста материали, които показват, че тя няма никаква вина, но продължава, не знам защо, 20 години от как е починала Багряна, се намира да кажат нещо, а никой не се заема да каже, да изрецитира едно нейно стихотворение, защото за което стихотворение да се хване, винаги ще бъде развълнуван и ще се почувства обогатен.